Що ревеш пак, ма? Защото полицайите не ме пуснаха да вляза с баничката на протеста. Аз сега за какво дойдох тука? Нямам никаква енергия. Трябва ми храна. Каква храна, ма, нали дойде да снимаш, ма? Изобщо не ми занимава, майко. Ай, напъни са малко, ма! Трябва да промените нещо в тази държава, нали си Джей Зима? Хубаво, ай дай ми телефона. Здравейте, приятели! Намирам се на най-важното събитие за годината – протеста. Тук сме се събрали всички с майка ми, с тия хора, всичките отзади моите фенове. И причината е, че не сме доволни. Не съм доволна, че протеста е навън. Може да го преместят на топло в мола. Не съм доволна, че няма червен килим за влизащите. Не съм доволна, че още никой не ме е помолил за селфи. Не съм доволна, че никой не ме е питал лично от какво не съм доволна. Не съм доволна, че морето в Гърция е по-хубаво. Не съм доволна, че изобщо не знам за какво съм тука. Оставка! Писна ни вече! Майка ме е принудена да работи като нелегална проститутка.